Да, это пятерка. Здравейте, уважаеми почитатели на морските и плажни спортове. Току-що започна и финала за третото, четвърто място на третия кръг от националната волейболна верига. Плажен волейбол. Аз съм Красимир Николов, а до мен е Евгений Петков, главният организатор и двигател на тази надпревара. Прекрасно време в морската ни столица на плажа във Варненския район на Спарухово, специално изградено игрище. Вече е трети ден, ако не и пети, тъй като имаше евроквалификации на младежи до 18-20 години, се провежда тук фестивала на плажните спортове. Да ви обявя и двете двойки, които се борят за престижното трето място. При дамите това са Ралица Колева и Деница Генова в ляво на вашите екрани с сини гащета или черни, ако може да ги различите по-добре. Но и двете са блондинки. Това може би е най-доброто, което може да уточним като различие в двете двойки. А в дясно от тях са Ева Петрова и Деси Тодева. Също много интересна двойка. Сега давам думата и на Евгений, който ще ни разкрие как протече до момента плажния фестивал и какво ни очаква от тук нататък. Здравейте от мен. Изключително добре потича мероприятието. Наистина то стана празник за плажните спортове, тъй като наистина от 5 дена провеждаме тези спортове. Първо имаше евроквалификация за 18-20 годишни. В момента виждате финалните срещи от републиканското първенство. Наистина много добре се получиха и мачовете, високотехническо равнище, въпреки вятъра, но това все пак са нещата от нашия спорт. Плажния волейбол, абсолютно нормално е да духа такъв вятър и наистина по-подготвените на вятър ще бъдат и победители в днешния спорт. Нещо по-интересно ти беше тук свидетел и на евроквалификациите за младежи до 20 години, да кажеш някои в среда и четвъртък бяха тези две събития. Точно така. Има талантливи деца, радвам се наистина, че въпреки по-малкия интерес за този спорт, има деца, които обичат да играят на плажа и се занимават с този спорт. И наистина се получиха много спорни и добри мачове. Имаме още два турнира, които трябва да определят също с децата, които са най-достойни да ни представляват в Европа. Надявам се, че с годините ще настигнем вече нашите съседки, защото допреди 7-8 години нашите съседки не знаеха как да победят България на всякакви квалификации, на Балканяри и така нататък. А в момента наистина отстъпваме като организация, като турнири, като подготовки. И това е само защото нямаме наистина концепция, която да развива плажния волейбол у нас. А като ниво, как би го определил тази годишното издание в сравнение с предишните си, присъстващи на всеки един от турнирите? Ами смело мога да кажа, че при мъжете е доста високо нивото, може би на същото ниво, но при децата и при жените мисля, че е една идея по-слабо. И всичко това идва на фона на, може би, на пандемията. Не можаха много добре да се подготвят състезателите. После пък календара изведнъж става много сгъстен, защото пък тази година наистина има доста мероприятия и турнири, които да се посетят и да се играе. Общо взето състезателите малко сега се готвят в движение от турнир на турнир. Нямаше много време за малата подготовка, за трениране на елементи, за физика и така нататък предвид пандемията. Затова може би в сравнение с други години, които съм правил турнири, може би е една идея по-слабо като техническо ниво, но иначе интересът пък е по-голям, което ме радва. Това е за сега. Така, дамите, да кажеш някои думи за двете двойки, за някои от съседателките, по-интересно. Ами, Ралица, т.е. бундинките, Ралица и Деница са всъщност моите шампионки. Казвам моите, защото аз водих отбора, когато останахме шампиони, и те ми бяха в отбора, т.е. Звездният тим, да. Звездният тим на Варна. Не толкова далечната 2006 година. Да. Така че това са състезателки вече с опит. Това, което мога да кажа за тях, че те буквално
са тренирали не повече от 10 дена, като имаха първата им тренировка беше на турнира в Албена предната седмица. В общи линии стигат до полуфинал без тренировки. Другата двойка далеч по-натренирана. Тоест, да кажем, годинките са по-опитни? По-опитни, но без тренировки. Докато значително по-младите им сапернички също са от Варна. Това, което е при тях, че Тодева, която в момента ще бие сервис, всъщност съвсем пък доскоро беше в залата, имаха финали с девойки, защото тя е на под 20 годишни. Така че доскоро и тя не можеше да се готви много за плажния волейбол, докато Ева общо взето тренира доста усърдно на плажа и ще видите и подвижението им на корта, че те наистина ще са в по-добре чисто физически като движение по корта. Като прогноза, били се наел с крайен резултат или предвид, при жените? Предвид вятъра, в този матч мисля, че ще победят Ева и Деси, защото са по-натренирани буквално на тези условия, нали, на вятър, и са по-натренирани чисто физически. Докато финала ще очертава доста интересен, аз залагам отново на варненки на Стефани и Катя. Деси и Славина, които са доста опитна двойка, доста класна двойка. За мен това са двойката, по които са наистина най-добри в момента в България. Според мен няма да могат да се добре адаптират на вятър. Да кажеш някои думи за мъжете, кои стигнаха, колко участника имаше, предполагам и квалификации трябваше да се справиш. При мъжете имаше 24 отбора. Основна схема пуснахме реално. Това беше и всички заявили участие отбори, това беше хубавото. Имахме само една квалификация за последното 24-то място, т.е. от 25 отбора, 24 основна схема, като 24-те в момента са отборите, които се боряха до днес. Днес останаха 4-те най-добри отбора в тази схема. И аз това, което видях, е наистина това са най-добрите отбори, които бяха на турнира. Да кажем, че има международно участие. Сърби виждам за битката за бронза. Милош Милич и Джордже Класнич. Да. Нещо за тях? Наистина много добра двойка. Това е двойка, която се готви от няколко години. Буквално преди 5 години никой не беше чувал за тях. От 5 години насам се готвят само за плажен волейбол. Явно там са успели да намерят схемата на финансиране, схемата на това наистина да има желаещи да се занимават само с този спорт. И по този начин са успели наистина да изградят силна двойка. Вижте, видите самия матч, ще видите колко изчистени движения, всичко това става с тренировка, колко наистина са подготвени сърбите. Те буквално почват и 40 минути и 50 по-рано да загряват, което показва наистина, че доста професионално са подготвени, нямат проблем с това 50 минути да загряват, после да влязат да играят. Даже напротив, чувстват се добре, което означава, че са изключително добре физически подготвени. Но това само ни дава повод за размисъл, нали, какво ще направим тук нататък нашата федерация, за да можем да настигнем, пак казвам, нашите комши. Преди години не можеше да помислим ни да падаме от сърби, гърци, турци. Но реалностите са други. Реалностите в момента са други, за съжаление. И общо взето, изненадата на турнира беше, че все пак Коцето Митев и Бранимир успяха да бият сърбите. Много труден мач, но буквално се прибориха. Да кажем, че на сърбите се справя срещу Лъчезар Стоименов и Димитър Василев от Варна също. Точно така. Аз искрено се надявам нашите момчета да покажат добра игра на вятър, защото сърбите наистина съм ги гледал, когато няма подобна обстановка вятър. Не е типичният плажния волейбол без вятър, но когато вятър не е фактор, който да влияе на играта им, изключително добра двойка, без грешки, минимизирани грешките, много добре успяват да си разпределят топката и оттам нататък вече всичко им става много лесно. Каза вече за Коци Митев и Бранимир Грозданов, също тях е неустаряващата двойка Мирослав Градинаров, Милен Стоянов. Да, до миналата година други ветерани бяхме аз и да. Любо Стойков, сега Милен остана като най-възрастен на турнира. Но в този спорт е хубавото, че няма възраст. Има можещи и не можещи. Милен е от хората, които показват, че могат, и затова е заслужено на финал. Физически не превъзхождат нито една от другите двойки, но много технически добре са подготвени и опита, който е с годините натрупан, се показва, че който си го може, си го може. И няколко думи ти помоля да кажеш за регламента, тези, които за първи път нашите зрители наблюдават плажен волейбол. 14-7 за
мисля, че за... Точно така, за Ева и за Деси. Колко почивки, до колко точки пак да уточним? Всеки отбор има право на една почивка и съответно пък при 21, сбор на 21 е техническото прекъсване, което е и за смяна, и за техническо прекъсване. Отборите могат да отдъхнат, да преосмислят играта си. По общи линии се играе до 21 при равенство до 2 точки разлика, а тайбрека се играе до 15 пак до 2 точки разлика при равенство. И още нещо да разкриеш, между финалите и мачовете за трето място ще наблюдаваме и друг интересен така, спорт, който набира все по-голяма популярност – футволия. Нещо за него. Точно така, това е спорт, който го основахме с мой приятел Найден Стоянов преди доста години отново. 2010-та направихме основаване на федерация, която е по футволей. 10 години насам, всяка година правим турнири по футволей. Общо взето това е доста атрактивен и интересен спорт, който в световен мащаб е набрал страшно много скорост. Рекламни лица и лица, които се занимават с Ромарио, Роналдо, Ривалдо, само техничари. Т.е. наистина е доста атрактивен спорт. Успях да запаля, общо взето с моя партньор, успяхме да запалим всички футболисти, всички, които знаят и са наблизо във Варна и знаят, че правим турнири, се включват в турнири. Някои по-известни имена? Милен Петков, Йолов не са включили на турнирите. Общо взето бивши национали, Чили Болнов, Ясен Петров, това са имена, които са се включили на нашите турнири. Тази година са ангажирани по отборите си, за съжаление тази година липсват, но тук са Румен Петров, футболисти от Спартак и от Черно море, така че точно в почивката го ползват като отмора, като забавление, а и да подобрят техническите си умения, защото ще видите, че наистина има отигравания, които биха им помогнали после, когато влязат на зеления терен. Така и зрителите могат да наблюдат финала, или докато там ли стигна на преварата вече или? Точно така, наистина решихме да даваме финала при вас, защото наистина това е спорт, който сега се развива и придобива се нова и по-голяма популярност. Така че ще наблюдаваме финала при футболя след малките финали при мъжете и жените. Още една точка, 11-16, няма да се дадат без бой Ралец единица. Доста опитни са, пък и знаят какво и кога да направят. Така че ако успеят сега да завъртят през 16-12, другата страна е малко по-облагодетелствана от сервис. Така че мисля, че могат още да се приближат до Ева и до Деси. 17-11. Ще видим сега дали ще успеят да се оправдават. Колкото се оправдават прогнозите, да, вятъра. Колкото и да се оправдават прогнозите, женския волейбол като цяло е доста непрогнозируем. Виждали сме страшни обрати, макар че пък видяхме при полуфинала при мъжете също една много приятна изненада и обрат, защото наистина това, което направиха Коцето Митев и Бранимир Грозданов, си беше малък подвиг. Падаха 1-0 и сърбите им бориха с 3 точки във втория гейм. Успяха да обърнат мача и в тая брека да го спечелят. Изключително спорно и хубав мач беше това. Но вижте, имате удоволствието да наблюдавате и да се наслаждавате на тези двойки малко по-късно. Така, може би атмосферните условия не са най-подходящите в случая, но както кажа, справят се и в тези условия момичетата. Кои са идеалните условия за плажен волейбол? Ти поне си брял и кипял по плажните ивици. Тъй като аз съм се подготвил винаги с моите партньори във Варна. Във Варна винаги е изключително духа. И за мен е перфектните условия са, когато има вятър. Защото тогава наистина се показват уменията, както движението на корта, така и техническата подготовка на всеки един състезател. Докато ако е спокойно времето, тогава отиваме малко на по-силови отигравания, тогава си има тия силните забиви, тогава трябва да се реагира на блокада. И малко или много красотата на този спорт е когато е комбинация от двете, т.е. да не е само силовите отигравания или да не е само техниката, когато е една идея може би по-слаб вятър от това, което е в момента, но аз предпочитам да духа, защото наистина тогава се чувствам в собствени води. Така, аз доколкото се спомням, Деси Тодиева, мисля, че заедно с Стефани Кьосева играха и в състава на Перун, ако не се лъжи, миналото първенство при дамите. Точно така, Ева също е вътре в този отбор. За съжаление, така и не можаха да направят нито една победа.
Мисля, че обаче 10 тори в предния сезон се състезаваше в Казанлък, а не в Перун. В да, Перун беше само 10, бяха само Ева и Стефани. 16 на 19, да не би пък да се размине с прогнозата? Не, няма, защото сега минават от по-хубавата страна. Това, което казах и преди малко, че ако бяха обърнали на 16-12, шанса щеше да бъде по-голям на Деница и на Ралеца. Но обърнаха при 17-11 и реално в момента едните си взеха 5 точки, другите взеха само 2, но в момента минаха от по-лошата страна. Тоест в момента отиграването е по-лесно там, където са Деси и Ева и би трябвало сега да се вземат нужното. Грешка обаче в момента на Деси, имаше мрежа, така че сега ще видим какво ще стане. Да, прекъсване, което беше нормално да го взема даже малко по-рано. Тук е момента да кажем, че този фестивал на плажните спортове набира все по-голяма скорост. Тази година, тази пандемия, която попречи на целия български спорт и не само на българския, какво попречи на вашите спортове специално? Подготовка, нарушаване? Точно така, това, което казах и по-рано, наистина подготовката стана доста по-късно. И като нямаш време да се подготвиш, турнирите пък са тази година доволно достатъчно на брой. Доста отдавна не сме имали подобен брой турнири. Факт е, че се опитваме заедно с федерацията да направим някакви кръгове и да мине като кръгове от републиканско първенство, т.е. даже са вече кръгове от републиканско първенство. Надяваме се федерацията вече да види, че има в наше лице, в лицето на Бяла, там го прави Пеню като турнир, кмета на Бяла прави турнира. В Кърджали знам, че правят. В Кърджали правят един турнир. В София правят турнир, нали, в момента има страшна база. Тоест, разширява се географията. Тоест, тази география има. От тук нататък трябва да се вкара тази география, която има, защото ние всяка година, вие знаете, че ние специално аз правя по 3 турнира, така или иначе всяко лято. Даже нали, до 5, ако включим и детски, и аматьорски, и всякакви. Реално тези турнири в момента трябва да ги вкараме в календар, който да бъде регламентиран, за да можем да привличаме повече телевизионно време. Благодаря сега в момента да благодаря на вашата телевизия, че ни излъчва, защото това се е реклама за спорта ни. За да имаме наистина регламент, по който да определяме републиканските шампиони, да има бюджетиране, защото в момента нямаме абсолютно никакво бюджетиране от федерацията. Покрили са 3 съдии, което е наистина абсолютно недостатъчно предвид 5-дневния ми турнир. Хубавото е, че в лицето на Ники Русев, който е съдя, главен съдя на този турнир, той успък направи организация да има курс за съдии. В момента имаме, даже в момента съдиите са от курса и това, което виждаме в момента е, че доста добре се справят. Те са и състезатели бивши по плажен волейбол, играли са и им доста по-лесно, защото не са обременени от залния волейбол повечето от тях и успяват доста добре се справят с съдийството на плажа. Общо взето така успяхме да обезпечим турнира от към съдии, защото нали, това, което обещава федерацията да покрие съдийските, нали, да, покрива ги, но не, ако трябваше да се покрият от професионални съдии, нямаше да могат да се покрият само 3 съдии, да ми сварят нали, на всичките мачове. При условие, че аз бях направил 4 корта, за да могат да се случат нещата наистина да, професионално. Да, виждаме, след малко ще видим и другите 2 корта. Днес наистина е празник на морските спортове, тъй като свърши 80-то юбилейно издание на маратона Галата Варна, когато победителите бяха наградени от спортния министър Красен Кралев. Не знам, предполагам, може да си го поканя от тук за награждането. Разбрах, че Кристиян Димитров, шеф на дирекция спорт, ще нагледи победителите към община Варна. Да, определено сред поканените, надявам се този път да свари с програмата си, защото при него знам, че е доста сгъстена програмата. Но Кристиян е абсолютно достатъчен. Това е човека, с който успяваме наистина толкова години да поддържаме плажните спортове във Варна, да организираме подобни турнири, защото ако не беше общината да осигури награди, купи медали, да осигури въобще присъствието ни на спръховия плаж, общо взето цялото обезпечение е от тях, т.е. наистина тия турнири нямаше да са факт. Така се, благодаря на Евгений. Оставям го за малко, тъй като виждам, че има и организационни ангажименти към надпреварата. В момента има почивка, ето свърши тя, започва и втория гейм на матча за 3-4 място. И резултата в първия, надявам се, вече успяхте да го различите, макар че не остана много време да говорим за точките. 21-17 за тандема от Варна Ева Петрова и Деси Тодева срещу Ралица Колева и Деница Генова. Добре, ще ги различавате отново на нашия екран. В момента точка за
тандема Тодева Петрова, които са в дясно на вашите екрани, бих казал като... Силният вятър прави проблеми тук и на импровизирания коментаторски пункт, но ще се справим. Изравняване на точките една на една, както чухте от Евгений Петков. Със сигурност вятъра, ето си играе лоша шега и наистина много по така подходящо и помагащо на тандема, който е в ляво. Тъй като има и помощта на вятъра, това е Ралица Колева и Деница Генова. Двете дами в срус свят на косите, които разбрахте са от шампионския тим на Energy Варна през 2006 година. С номер едно е Ралица Колева, а с две е Деница Генова, която сега ще изпълнява началния удар в началото на тази втора част при резултат 3 на 1. Виждате дори и чадъра на съдийската маса се обърна, толкова е силен вятър тук на плажната ивица в Варненския район с Порокова. Сервис на Деница Генова, да видим какво ще измисли сега другата двойка. Успяха да се справят добре, Тодева закачи топката и сега възможност за Генова и Колева, не успяха. Виждате как се борят всяка педя от терена и точка за Петрова и Тодева. При резултат 2 на 3 ще изпълняват те начален удар. Много трудно топка успя да отиграе сега Ралица. Искам да ви кажа, че наистина вятър е много силен и затруднява максимално и двата отбора, така че който се адаптира най-добре към тези условия. Хубаво прехвърляш удар сега на Ева Петрова. Равенство 3 на 3. Разбрахте, че и именно тази двойка, Тодева и Петрова, с повече тренировки, повече турнири, повече игрова практика, докато Колева и Генова разчитат най-вече на големия си опит. Може да кажем, че това е спор за трето място между младостта и опита. При 3 на 3 изпълнява Ева Петрова. Много е важно също така и насочването на сервиза. Отлично спасяване сега на Петрова. Нова възможност за тяхната двойка и четвърта точка за тях. Повеждат, след като изоставаха с 1 на 3, вече са напред в резултата. 4 на 3, знаете, на 7 точки смяна на игралните полета. Сега може би надмощието ще бъде в полза на Ева Петрова и Деси Тодева, които са неизменни участнички в тези турнири по плажен волейбол. Виждам, че тук вече е и Кристиян Димитров, който ще помоля сега за кратък коментар. Няма днеска да го оставим на мира, след като успя да награди част от призьорите в пловния маратон 80-то юбилейно издание. Шефът на дирекция спорт към община Варна отново е тук и най-вероятно ще изгледа всички двубои за награждаването до края. Добре дошъл на нашия комитет. Добре заварил, че си рожден ден, да си жив и здрав. Благодаря. Виждате, че Билан би работи дори на рождения си ден. Благодаря за пожеланията. Сега обаче към Кристиян Димитров. Малко повече за зрителите, които не успяха да наблюдават. Ще наблюдават по-късно репортаж от маратона. Няколко думи там и след това ще се прехвърчим отново на плажния волейбол. Ами за маратона радваме се, че имаме варненска победителка за поредна година, както миналата година, тази година. Василий Кикадолу спечели при жените. За трети пореден път. За трети пореден, да. За съжаление при мъжете се представихме не толкова добре варненските пловци. Сандански, знаете, че тя е традиционна школа за маратонско плуване. Явно наистина се подготвят и не подценяват този маратон, което за нас също е комплимент, защото нивото е високо. Видяхте каква е разликата между първите финиширали, между, примерно до 10-ти и след 10-тия. Имаше голяма разлика, така че нивото на маратона е добро. 80 годишна традиция, която за първа година завърши на втора буна, но на плажа тази година. Мисля, че този формат беше по-добре. Много по-добър, всички бяха доволни. Да, и за хората е интересно, защото имат видимост и за журналисти.
туристите, мисля, че за вас също е по-удобно. Така че там надяваме се вече това да стане традиционно и там да финишира маратона. Преди да минем към фестивала на плажните спортове, имаше и специални гости, днес министър на младежта и спорта Красен Кралев, кмета на града, областния управител, изобщо явно отдел спорт, дирекция спорт по-точно, аз съм отдел, да. Календара, въпреки пандемията, въпреки всичко, продължавате да работите на не на 100, ами на 110%. Ами, понеже хората нямат търпение да се случва нещо на открито, каквато и да е дейност, и зажаднели са много сериозно. Благодарим и на Петър Стойчев, че ни уважи, че уважи нашето мероприятие, защото той си е, знаете, емблема за плуването в световен мащаб, бих казал. Така че благодарим на него. Министър уважи събитието, награди мъжката част, кмета награди девойките. Да кажем колко участника, мислиш, 221? 221, да. 221. Което е добре с оглед на обстановката. Ами добре, слава Богу, за нас най-важно е, че всичко финишира благополучно и ние виждате, че обявяваме награждаването след като излезе и последния състезател, последния участник от маратона. Така че знаете, че в момента на плажа това, което се случва, водата, което се случва, освен плуването, ветроходните спортове, гледаме всички дейности на открито в момента да ги по всякакъв възможен начин да ги активизираме след тази необичайна промяна. Само да прекъсна за момент, при резултат 6 на 9 сервира тандема Колева-Генова. Още сме, така би казал, в средата на този гейм, така че има възможност Кристиан Димитров да сподели за като цяло този фестивал на плажни спортове, освен квалификациите, които свършиха за младежи до 20 години и този трети турнир от Националната волейболна лига по плажен волейбол. Разбрах, че още едно мероприятие, футволей, мисля, че ще проведем финала след около час-два и плажен тенис. Това ли е съвкупно целият плажен фестивал? Ами не, това не е. Това е част от фестивал, но естествено такъв силен плажен уикенд, нали, той е както дълго очакван и вече става традиционен, което нас не радва, защото сме морски град и трябва всички тези плажни дейности да бъдат естествено популяризирани. Виждате колко е интересно, виждате формата, национални състезатели, този футболен турнир, който го организираме, и той е на ниво, записват се постоянно все повече и повече двойки. Тази година за първи път турнира по плажен тенис ще бъде в такъв сериозен мащаб, с сериозен награден фонд. $2000. Да, $2000 награден фонд ще има. Нали, благодарим там и за спонсорите, които също се включват, нали? Защото типично да е само общинско мероприятие не е много окей. Хубаво е да има и спонсори. Варна е голям град със сериозен бизнес, така че мисля, че въпреки пандемията има хора, които могат да помагат, така че благодарен сме им за което. И друго, кое ще може да спасите, бих казал малко грубо се изразявам, от събитията, които трябваше да бъдат отложени заради пандемията и бяха пренасрочени, ако е ясно, разбира се, на този етап? Ами надяваме се тези по-големите формати, Европейската купа по ветроходство, надяваме се да, ако има възможност, ние да я спасим, тъй като до година имаме европейско първенство и ни е много важно тази година като тренировъчна за европейското първенство, да мога да правим чисто логистично и организационно всичко, което ще бъде за до година. Де факто ние правим една организация за европейско първенство тази година и се надяваме естествено всичко да се случи окей, да няма пак по-сериозни рестрикти и мерки за всички тези пандемични обстановки и обстоятелства. А маратона ли лекоатлетическия? Лекоатлетическия маратон на 7 ноември. Там за него също се надяваме, естествено се включат. Има записвания, успяхме, слава Богу, с организаторите съвместно да ги прехвърлим, така че на 7 ноември всеки любител на маратонското бягане може да дойде и да се включи. То не е вече толкова любителско, защото там има и много високо ниво. Така че надяваме се да има участници. Аз разбрах и от Росен Добрев, не знам дали ще подбериш информацията. Мисля, че в края на месеца плажен хамбал може би да се проведе. Не знам дали остава в календара. Ами все още не е потвърдено. Вчера имахме разговори с федерацията, още не са потвърдили. Също много атрактивен спорт. Атрактивен, но надяваме се януари месец да имаме да сме домакин на европейско първенство по хамбал. До година ни предстоят много формати европейски. Естествено, надяваме се тази обстановка пандемичната, поне малко да преминат някакви ясни мерки да има, които е за ползване на зали, на открито, на закрито, за да мога да си проведем нормално календара. Аз също се възползвам да кажа, че освен това, което наблюдавате в ефира на B1B, доколкото разбрах и хамбала също ще бъде в нашия ефир,
от Боги Марев разбрах, че Шампионска лига по футзал в Двореца на културата и спорта 13-18 октомври и на 5 ноември България и Армения отново в футзал. Така че и на закрито, и на открито мисля, че се прави всичко възможно хората, които са заженели за спорт. Дано да е с публика, защото да направиш едно мероприятие, да го финансираш, да го организираш, нали, на смисъл, трибуни, да, да, на празни трибуни, според мен. Губи се, не, ми, губи се, да, губи се, въпреки че ние ще го организираме, ще го направим, но то се прави за хората. Това е дейност, която трябва хората, според мен, да я видят и да се наслаждават. Футбола въобще като спорт е най-масовия спорт, така че футзала, знаете, че тръгна от Варна, имаме сериозната подкрепа на кмета, имаме сериозната подкрепа на министъра на спорта, тъй като той е основен инициатор през годините за подкрепата на този и развитието на този спорт, така че надяваме се естествено да бъде подкрепен и от феновете на трибуните. Да не забравяме и финалите на плажен футбол, мисля, че в средата на септември отново тук. Да, отново чакаме дати, няма точно още точни дати, но септември месец по традиция знаете, че се провеждат на плажа в Аспарухов, за което искрено искам да благодаря на наймателите на плажа, защото без тяхното съдействие да се случват тези мероприятия, осигурили се, не виждате, много добри условия, които тук се превръща в център, условия, вече да, не става център, виждате колко е удобно и за паркиране удобно, хората идват, има видимост от всякъде и плажните спортове стават един сериозен приоритет за община Варна. Гледано среща Трабелата Варна Европейски град на спорта 2019, това ме навежда на мисълта, ще кандидатства ли отскоро морската столица отново да бъде домакин или? За съжаление няма такава възможност, взели се решение. Аз си представям какво ще да бъде, ако 2020 бяхме Европейски град на спорта. Слава при Богу, тази ситуация, да. Радваме се много, че успяхме миналата година, имахме 220 събития календар, които успяхме да проведем. Така че ние сме благодарни на всичките, които се включиха, помогнаха, на колегите от дирекцията. Имахме една много хубава, сполучлива година, която според мен си направихме много добра реклама на спорта във Варна. Благодарение на това, естествено, знаете, че в момента се прави много инфраструктура спортна, нали, като има дейности, като се вижда. Както се казва, имаш очи и да искаш. Ние винаги ще искаме. Надяваме се да имаме подкрепата на кмета на общински съветници. Тоест, дори да не е Европейски град на спорта, Варна си е столица на спорта. Така, и да се надяваме да е надпартийна, да може спорта не трябва да се меси по никакъв начин и да подкрепят всички инфраструктурни проекти, всички дейности на които се случват на открито и на закрито. Сега се сещам, че Кристиян Димитров мисля, че се включи в турнира по плажен тенис миналата или по-миналата година, или греша нещо? Да, станахме шампиони с Кристин Грозданов. Естествено, той беше във формат Pro-Am. Професионалист е Кристин. Ама и аматьора е важен, то все пък сам не може да победи. Така или иначе няма как. Тя си е тандем. Тандем, играем двойки, но получи се много хубав турнир, 26 двойки. И имахме, слава Богу, възможността да го спечелим. Тайно мисля, да не тренираш сега или? Ами тренираме. Въпрос е в какъв формат ще бъде тази година. Миналата година мисля, че беше най-фейрплей, тъй като в обща урна се сложиха всички имена и избираха, всеки избираше. Тегли се лището, с който се падне. Това беше мисля, че справедливо. А тази година още? Тази година още не е. Това ще бъде, се реши в последния момент. Да бъде изненада за всички. Така че значи може да видим и в другия турнир. Очаквайте и неочакваното от дирекция спорт. Дори днеска си появи информация, че тренираш и за плувния маратон за следващата година. Не знам дали просто се пошегували колегите или... Не, отдавна, това е, отдавна искаме да го припомня, въпроса, че е предизвикателство. За мен специално е предизвикателство 4 км. Нали, трябва да се подготвиш. Въпреки, че смятам, че физически съм добре и мога да се справя, трябва подготовка. Не сериозно е да подцениш морето. Така да кажем, добре дошъл и на експерта от дирекция спорт Данчо Илиев, който... Аз само седна. Той само седна, но мисля, че и той след малко ще сподели своите отношения към плажния спорт. При 13 на 17, така да благодарим на Кристиян Димитров, той също си има ангажименти. Като за финал нещо да кажеш на този... Ще се видим по-късно на награждането, сега за коментара. Това, което искам да кажа, че не трябва да се плашат хората от тази пандемична обстановка, която трябва е, да свикнат, тъй като просто трябва да свикнат. Така или иначе вируси има, това е един от всичките вируси, които има. Важното е да се пазим и това искам да им пожелая, да се пазят и да знаят, че спорта е здраве. И това го показва, ако човек е здрав, виждате как много леко преминава през вируса и имунната му система се справя. Така че най-важно е да спортуват хората. Това им пожелавам.
Така се благодаря на Кристиян Димитров. Обаче се връщаме към последните точки на този двубой за трето-четвърто място от националната волейбол на трети кръг при дамите, където Ева Петрова и Деси Тодева водят с 18 на 15 точки. Три точки ги делят от бронзовите медали срещу Ралица Колева и Деница Генова. Евгений Петков, главният организатор, изчезна някъде по задачи. Да, виждам, че е тук. Разбрах, че е приготвил купи медали и грамоти, които ще видим по-късно, разбира се. Прекъсване сега при 18 на 16. Така, Начо Илия в момента да винаги е бил скромен и не иска да се изяви на микрофона, но при положение, че Кристиян Димитров е тук, няма нужда да от други помощник коментатори. Надявам се и на вас, въпреки че има пауза, забелязвате, че игрищата са направени по възможно най-добрия начин, но вятъра, който е тук, морската столица, няма как да не повлияе. Така че със сигурност по-добрата игрова практика на Ева Петрова и Деси Тодева ще ги изведат най-вероятно до спечелване на матча на третото място. След кратка пауза веднага ще видим и двубоя за бронза и при мъжете. Да видим сега обаче последните няколко точки и разигравания. В по-подходящата половина в момента са Ралица Колева и Деница Генова. Тандема на блондинките, както ги нарекахме. Или по-опитния дует срещу по-младите Петрова и Тодева. Много се раздават и двете двойки. Виждате какво разиграване тук. В крайна сметка си попречиха взаимно Колева и Генова. 19 на 16 за Петрова и Тодева. Две точки само ги делят от успеха за третото място в тази надпревара. Наистина жегата не е голяма, но пък вятъра определено най-много е така пречи. Ето виждате при изпълнението и на началния удар, и при посрещането изобщо. Доста условности трябва да се нагодят. Сега директно от начален удар Деси Тодева бежели 20-та точка и матчбол за Ева Петрова и Деси Тодева. В дъното на екрана виждате и на другия корт загряват вече и сръбския тандем Милош Милич и Джордже Класнич. Проследяваме обаче сега възможност да затворят матча Петрова и Тодева. Как ще го направят? Петрова атакува. Спасиха обаче Колева и Генова тази ситуация. Не се предават. Наистина хубав двубой. Ето и победната точка. 21 на 16. И така, тандема Ева Петрова и Деси Тодева победи с 2 на 0 гейма. 21 на 17 и 21 на 16. Опитните Ралица Колева и Деница Генова. И ще се окичи малко по-късно в церемонията на награждането с бронзовите медали. Разбира се, аплодисменти и за техните съпернички Ралица Колева и Деница Генова. След малко ще проследим и матча за третото място при мъжете между Милош Милич, Джордже Класнич и Лъчезар Стоименов и Димитър Василев.